Здравейте! От това видео ще научите най-основната информация за куче порода Бандог. Вижте! Бандогът е хибридна порода куче, чиято родина е Америка. Данни за тези кучета има от втората половина на миналия век. Именно по това време американският ветеринар Джон Суинфорд кръстосва неаполитански мастиф с американски питбул териер. Същата порода се е получила и по-късно, след кръстосването на американски питбул териер с английски мастиф. Тези кучета са бързи, решителни и много смели, интелигентни и лесно разбират какво се очаква от тях. Със своите внушителни размери и силно развити защитнически инстинкти се справят чудесно като охранители, както на всякакво имущество, така и на своите стопани. Мъжките представители на породата достигат до височина от 63 до 73 см. Женските са малко по-ниски. Теглото при мъжките е от 45 до 63 кг. Женските достигат до 38 кг. Тялото на това куче е масивно и е с много добре развита мускулатура. Главата е голяма, масивна, с правоъгълна муцуна. Очите са с различен цвят при различните окраски. Козината е къса и гладка. Окраската на Бандог може да бъде черна, синя, бежова, червена. Бандогът силно се привързва към своите стопани и се нуждае от тяхното внимание, за да се чувства добре. Това куче притежава всички необходими качества, за да се превърне в чудесен домашен любимец. Отнася се добре с децата и другите домашни животни, с които е отраснал, но никой не би искал да бъде неканен гост в неговата компания. Силно развитите му защитнически инстинкти го правят много подозрителен към непознатите и дори го наричат тих умиротворител, защото почти не лае. Американският бандог може да се отглежда в апартамент, но се нуждае от редовни и продължителни разходки. Желателно е да се отглежда от хора с известен опит и повече свободно време, защото тези кучета обичат да доминират и ако не се възпитават правилно, могат да станат агресивни. От ранното му социализиране зависи и отношението му към децата и другите домашни любимци в семейството. Козината на тези кучета не се нуждае от специални грижи и се поддържа лесно. Американският бандог мастиф е предразположен към проблеми с тазобедрената и лакътната става. Средната продължителност на живота му е около 10 години. Цената на това куче в момента варира между 200 и 600 долара. Надявам се, че видеото ви е било полезно и ви е допаднало. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави!